Запушена канализация остави част от Асеновград без вода днес. Къде смятат да почиват асеновградчани през този сезон? Домакин на държавното лично отборно първенство по борба за кадети ще бъде в Асеновград в следващите 2 дни. Добър вечер, уважаеми зрители! В последния ден от седмицата, 26 юни, вие сте с информационната емисия на TVSAT.com Дневник. Добър вечер! Запушена канализация остави част от Асеновград без вода днес. През целия ден екипи на ВиК работиха по проблемния участък. Запушена канализация остави част от Асеновград без вода днес. Проблема е запушване на канализацията на улица Панайот Сребров. Там, където е изкопа в момента. Вчера ни подадаха сигнал от 112, от тук излизаше вода. И друг начин няма да се направи, освен да бъде изкопана канализацията, за да може да бъде отстранена аварията. Лошото обаче е, че на времето, когато е правена канализацията, от тук идва тръба ФИ-400, която влиза в ФИ-200, което противоречи на логиката на движението на водата. И затова при проливен дъжд, когато се събере водата в тая тръба ФИ-400, как да я поеме в ФИ-200. И затова тук винаги при дъждовно време винаги се повдигат. Днес през целия ден екипи на ВиК дружеството работиха по отстраняването на проблема. Близо 800 кутии контрабандни цигари откриха митничари в гумите на лек автомобил с пловдивска регистрация. Митническите служители на пункта Капитан Андреево разбират за безакцизната стока след извършен рентгенов контрол на автомобила. При проверка на лек автомобил с пловдивска регистрация, влизащ в страната от Турция, митничари откриват 780 кутии цигари без акцизен бандерол в ходовите гуми на превозното средство. Нарушението е установено след като автомобилът е селектиран за рентгенов контрол, при който са отбелязани необичайни плътности по ходовата част, съобщават от агенция Митници. След демонтаж на 4-те гуми е открито значителното количество контрабандни цигари. На нарушителите са съставени актове по закона за митниците. Само преди месец митнически служители предотвратиха 2 опита за контрабанда на близо 1200 кутии цигари в тайника на ходовите гуми на други 2 автомобила, отново с пловдивска регистрация. Шофьор пострада сериозно след като се вряза с лекия си автомобил в електрически стълб снощи в Пловдив. По първоначални данни 31-годишният мъж се движил с несъобразена скорост и загубил контрол над автомобила си. В резултат на това колата се завърта на пътното платно, удря бордюр и се блъска в стълб от електропреносната мрежа. Пловдивчанинът е транспортиран в болницата с тежки фрактури на краката и множество травми. Случаят е отработен по административен ред от служители на сектор Пътна полиция. На планина или на море? В България или в чужбина? Това са въпросите, които си задаваме, планирайки своята лятна почивка. А къде смятат да почиват асеновградчани през този сезон? Вижте следващата анкета. Аз ще хода на море. Къде? В Гърция. В Гърция? А там ходил ли си до сега или за първи път отиваш? Първи път отивам аз. Мисли, че ще е по-хубаво от нашето море тук в България? Сигурно. А иначе нашето море харесва ли ти? Да. Къде ходите най-често? На море или на планина? На планина. Но сега за разнообразие искате на море? Да. А вие ти? Знаеш ли къде ще? Да, и аз ще ходя в Гърция и в нашето море 2 пъти. Харесва ли ти нашето море? Да. Сега за първи път ли ти отиваш в Гърция? Не, за втори и миналата година бях веднъж. Значи може да направиш сравнение между нашето Черноморие и това в Гърция. Кое ти харесва повече? В Гърция. Защо? По-чисто е морето, няма толкова вълни. Ако имам време. Ако имате, къде бихте искали? Зает съм, много съм зает, но ако имам време за 1 седмица, може би на Созопол, станцията на писателите, на Съюза на българските писатели. Значи със сигурност на българското Черноморие. Обадиха ми се, ако желая, казах, ако имам време, така че за 1 седмица бих молил да отделя от времето си, от драгоценното си време. Желам ви да намерите време, всеки има нужда от почивка. Желая хубава почивка. Тя е от Турция. Вие от Турция ли сте? Да. Харесвате ли нашето Черноморие? Били ли сте? Не. А смятате ли да го посетите? Не. Защо? Защото
Тя в Турция ще отива на почивка. В Турция, аз на почивка нямам да отхода. Не искате ли да заведете някъде тук в България да разгледа нещо, планината или морето? Тя отива всяка сутрин на Асенова крепост, това е планината. Асенова крепост харесва ли ви? Да, харесвам. Всяка сутрин хода на разходка. Някое друго място в България ще посетите ли? В Банско ще хода. Значи на планина? На морето. На нашето море ли? На Лозенец поне. Значи в България? Да. Ходила ли си до сега там или за първа година? За първа година хода в Лозенец, иначе съм бил на Черно море. Харесва ли ти нашето море? Да. Защо ти харесва? Какво правиш там, когато отидеш? Доста се забавлявам и така. Какво предпочиташ всъщност, на море или на планина да те заведат твоите родители? На море. Там е по-забавно. Да. Малко е трудно да се почива с една пенсия, за никъде не е. Абсолютно. Децата ми живеят в Смолян, от време на време ходим и там. Съчетаваме приятното с полезното. Все пак ще ходите на планина. Разбира се. Ние сме си в планината, помежду другото. Ние и тук, ние имаме доста забележителност, не е нужно да ходим много далече. Чудесно е. През Рожан, надолу природата е разкошна. Около Асеновград наистина има къде да се отиде и какво да се види. Става въпрос, че аз живея 73 години тук и съм ги гледал, че вече ми са... Значи ще ходите към Смолян? Там. Смолян. Там някъде. Хубавата природа. Това лято къде ще почивате? Това лято никъде, че малки е още много малък. И още не е за него това лято. Ще прекарате лятото? На Балкан. Къде? Избрали ли сте в България? В България, да, имаме вила на Лилково, село Лилково. И там. Вижте валутната информация за понеделник. С детски състезателни игри утре сутрин започват празниците на черешите в Куклен. Какво още са подготвили организаторите на двудневните празненства в съседната община? Вижте в репортажа. На празник на черешите ще е домакин Куклен през следващите 2 дни. Инициативата ще се проведе за 14-та поредна година, а празничната програма ще започне утре с детски състезателни игри, които ще се проведат на поляната до Аязмото до манастира Свети Козма и Дамян. Сред организираните мероприятия са още народни борби, празничен хоровод, дискотека на открито, както и няколко концерта. Празника ще продължи и в неделя, когато от 18 часа в парка на града ще се проведе кулинарното шоу под надслов "Вкусът на Куклен". Двудневните тържества през уикенда ще приключат с празнична фолклорна програма с участието на самодейни състави от общината и представяне на гости от Смолян и Димитровград. В Асеновград представиха трилогията "Вино на надеждите" с автор Михаил Кръстев. Художествено-документалното произведение, посветено на Априлското въстание, носи на писателя наградата "Оборище" на Сдружението на възрожденските градове в България. Трилогията "Виното на надеждите" беше представена в градската библиотека на Асеновград от литературния критик Марин Кадиев. Художествено-документалната творба е създадена от Михаил Кръстев в продължение на 10 години. Тя съдържа 3 книги: "Опрощението", издадена през 1998 година, "Лечителя", излязла през 2001 година, и "Окото на светеца", появила се на книжния пазар през 2006 година с подкрепата на Министерството на културата. Със своята трилогия Михаил Кръстев продължава традицията на българските писатели да пишат за героите на Априлското въстание, но характерното при него е, че представя историческото събитие от гледна точка на съвременната човешка психология. Достоинствата на литературната творба му донасят заслужено наградата "Оборище" през 2011 година. Това е материал, който влияе преди всичко на сърцето и на душата. И затова аз трябваше да въведа един герой, който го няма като документален образ, го има в много малка степен в лицето на Васил Соколски, който е бил секретар на четата на Бенковски. Оттам нататък вече въведох един образ на лечителя, който трябваше да излекува и да лекува душите на хората, мюсюлмани, християни, българи, турци, просто и да проповядва идеята за братството.
Михаил Кръстев е родом от Перущица, работил е като журналист и в Градския музей на град Перущица. В неделя на вечерното богослужение по повод Петровден православните християни слагат край на поста, установен в чест на светите апостоли Петър и Павел. Продължителността на Петровия пост всяка година е различна в зависимост от датата на Велик ден. Започва винаги от неделята след Петдесетница и завършва в деня преди големия апостолски празник, 29 юни, когато се честват първовърховните апостоли Петър и Павел. Ако в някоя година Възкресение Христово се падне между 5 и 8 май, въобще няма пост. Тази година Петровият пост е 21 дни. Наричан още апостолски, този пост е един от леките. През него се разрешава консумирането на риба с изключение на дните сряда и петък. На вечерното богослужение преди Петров ден, т.е. в неделята на 28 юни, се слага край на поста след взимането на причастие. Отговяването става традиционно с Петровско пиле на 29 юни. Домакин на държавното лично отборно първенство по борба за кадети ще бъде Асеновград следващите 2 дни. Схватките в класическия стил ще бъдат край морето, а през уикенда е надпреварата в свободния стил в Асеновград. Очаква се участие да вземат над 250 състезатели от цялата страна. След обедните часове днес се проведе техническата конференция и кантара за част от категориите. Това ще е много силно първенство, което ще бъде на кадети. Ние ще участваме с около 8 или 9 души състезатели. В момента са така малко на строг режим с треньора Васил Паришев. Подготовката им почти вече привършва. Може би ще починат тук един ден, да се оформят категориите и килограмите. Очакваме от цяла България всички клубове да участват. Дали са си заявки. Участниците около от 230 до 280 души. Предполагам, че ще има участници. Нашите момчета, имаме от тях, които ще участват, казахме 8 или 9 души. 2 от тях са шампиони на България, другите няколко души са медалисти също. Очакваме много добро представяне. От тук, който стане шампион, заминава вече на европейско първенство. След европейското първенство също имаме световно първенство за кадети. Това е много важно, ще бъде много силно състезание. Просто конкуренцията е жестока. В събота и неделя от 9 часа ще се проведат елиминациите, а в следобедните часове финалите на 10-те категории. Уважаеми зрители, вижте още веднъж по-важното от деня. Запушена канализация остави част от Асеновград без вода днес. Къде смятат да почиват асеновградчани през този сезон? Домакин на държавното лично отборно първенство по борба за кадети ще бъде в Асеновград в следващите 2 дни. С пожелания за хубав уикенд се разделяме до понеделник. Приятна вечер!